Какво ме пита сега? Ами пиленцата страх ли ги е от вълкът? Ами пиленцата ги е страх, защото той ги хапе, да. И лисиците хапат пиленцата. Ама знаеш ли, приказката започва от лисицата. Лисицата идва да вземе на пиленцата, на пиленцето и чицето и пак идва и още един път и то казва, че няма. И последното ми чице останало и пак дойдела и лисицата за яйце. И казала, може ли на лисице? Да, може. И че сме дошли дядо и мама. На гости? Да. И? След това пак дойдела малиночице за мама и тати. Не, нямам повече, казал пиленцето. И не дал яйчице? Да. И, комисно, мишнала опашка и се тръгнала. Ама може ли да снимаш купчетата? Може ли това да снимаш с моята ръка? Да. Не, това да снимаш. Не, слънце сега там. Да кажа отговора. Айде, кажи още. Кажи ми друга приказка. А, кои са най-силните животни в гората? Я кажи. На кой да кажа? На мене. Дум.